Жена, честита победа с отбора на Левски, категорично. Една на нова ваши поведите в серията. Как видя тази среща? Благодаря, благодаря. Изпълнихме всички тактически указания, които треньор ни беше задал преди матча. Мисля, че не допуснахме някакво подценяване, може би за минути, по-съзнателно даже, но това, разбира се, наш проблем. Мисля, че това е най-големият проблем в тези матчове. Не, че подценявам отбора на Левски, но класи са по-различни. Мисля, че бяхме категорични този матч. За пети пореден път може да станете победители в NVL в зала Люлин в София. Ами още първата титла, помня преди 5 години, мисля, че спечелихме в зала Сиконко. Това се оказах като една случайна традиция и ще направим всичко възможно да приключим серията в 3 мача.